Омага, гледайте каква мизерия. Това е от колелото на прахосмукачката. Беше се заплел някакво конче и аз исках да го махна. Викам, бе, това колелце, дали не може да се махне само колелцето отдолу? А то цялото нещо излизало и аз, откакто е купена, никога, ама никога, никога не съм говорила да го чистя. Страхотно. Ако имате такава прахосмукачка като моята, да знаете, това не се вади, а се вади цялото. Вау! Получих съобщение току-що от агенцията и ми предлагат работа за уикенда. Некъде да е, а на терминал 5 има музикален си облякох, между другото, блузата. Искам да ви покажа за какво става въпрос. Искам да ви покажа за какво става въпрос. Колко много изпълнители за тия два. Това ще е супер якото място. Тук му си облякох тениската за бладисване, между другото. И отивам да се бладисвам и получих съобщението. И веднага почнах да ровя в програмата и погледнах. На сватба съм. Събота и неделя подготвяме сватбата. Събота хората ще дойдат или те вече ще бъдат там, не знам. И в неделя име самата сватба, така че ще е много заето. И няма да мога да отида. Няма да мога да отида. Много гадно. Обаче това би било толкова яко за YouTube. Толкова яко. И не само за себе си. Ало нещо. Не се промени гласа. За себе си мисля колко би било яко. За последна година съм на 39, следващия месец съм на 40 и би било толкова готино да отида на някакво парти. Си направя някакво парти младежко, докато се може на 39, че после няма. Не, баш хора на партито, но да. И така хора. Ай, баси. Нищо. Ще видим. Ако свърша по-рано работа в сватбената агенция и ако все още не имат нужда от мен, хващам влака и изчезвам. Това ще е много яко за 10-ти път да кажа. Много яко, много яко. Цената на билетите е от 22 до 143 паунда. Уау! Тък му си бояди съм босата. Най-накрая, след 100 години. И бях в банята и едно момче ми чукна, някой ми чука на прозор, на това на вратата. И отиваха на младо момче, баща му го чака в вана и разнасят пратки някаква фирма, с която не съм работила до сега. И му отварям и му давам едно паунче, така 2 по 50 съм ги хванала с леко с пръсти. Викам, извинявай, ръцете са ми в олио и от косата. И той, какво? И аз към затова ги държа така, нали, парите, не че нещо. Той, о, много благодаря, и той някакъв много скромен и такова му стана много мил. Той не очакваше, че ще му дам някакви пари. И аз махам на баща му, отивам в парата да си го правя косата, обаче не ми издържаха нервите. Не ми издържаха нервите. Не мога, аз тази коса трябва да оправям още поне 40 минути. И не ми издържаха нервите, трябва да отворя. Момент, само да сложа настойката. Да сложим настойката и да нагласим и да отваряме. Я, ти да видиш. Дюн Лондон. От кога ви чакам? Първо, опитах се да ги платя с кварна, обаче нещо кварната, нещо не ми преработи. С ClearPay явно не работят просто SportDirect-а. SportDirect? Да, SportDirect ги получих. Явно просто не работя с тия приложения и трябваше да платя 45 паунда. А аз имах 20 няколко. И към майко ти ще ми дадеш ли пари? И той ми даде парички и си ги купих. Много добре. Много добре са опаковани, между другото. Ето така. Книжка. А сега само да ви кажа, че нямах търпение да ви купя, за да не свършат, защото от 80 са ги свали на 40 и имаше само в златно. И сега вече като имам черните и много ми се прииска да имам и златните, защото черните им бяха належащи, златните, защото аз ги искам. Уникални са и не мога да намеря номер. И влязох в eBay и в момента съм на търг и аз съм надала от 19 паунда е първата цена.
първоначалната цена и аз съм надала на 20, т.е. следващата възможна сума за надаване и доставката ми е около 4 паунда, така че много се надявам да ги спечеля. С 25 паунда ще ги взема, ако ги спечеля. Върваме да спечеля. Така, хартията е много готина. Създава много луксоз, такова готино и спешно. Обаче ръцете са ми малко намазани с олио, с кокосово олио от косата. И я да добре, това е. Хубава кутийка. Много хубава кутийка. Кутийката е направена като кутия за обувки, която обаче трябва да послужи за изпращане. Много оригинално, т.е. няма нужда кутията за обувки да се опакова в друга кутия. Да има две кутии. И нейлонката отгоре и така. Здравей! Много са добри. Много са добри. Та-дам! А това отзаде е много готино. На златните, цялата тая лента е в златен като лак такъв и тук медальончето, как се казва това, логото, също така е в златно. Много хубаво. Е, браво, много доволна. Какво ще кажете? Те блестят, тук не е много слънчно, в момента те блестят. Само си представете на слънцето как ще блеснат. Оле, много съм щастлива! Мога да видя къде е залепението тук, но това е само така отблизо. Всички обувки се лепят или се шият. А, пипнах нещо. Много е важно. Много е важно да не забравяте да махнете таговете. Всички лепенки и така нататък. Супер! 39 номер нося, ако някой иска да ми прави подаръци. Номер 6. Любимото ми число е 6, също така. Така, махаме. А, и вътре има. А, те излязоха. Добре, защото имаше едно етикетче вътре. Та си излезе само. Добре. Махаме и тези. И сега да обуя един. Един чорап. Леле, еластика е много пристегнат. Модел е много елегантен, красив. Хора, супер са. Браво. Би ти целунала даже. Много са яки. Оле! Аз какъв фут фетишист съм. Добре, отивам да сложа един чорап и да ги пробвам. Айде. Хюста, нямаме проблем. Обувките изглеждат много добре. Обаче са неудобни отзад. Защото подметката е пластмасова и е, как да кажа, самия крак влиза в подметката. Не мога да го обясня. Тоест не е подметката в момента. Подметката свършва тук и крака ми стъпва отгоре. А подметката е като ето така и крака ми влиза ето така. И аз усещам подметката ето тук по този начин. И сега да ви ги покажа как блестят на слънце. То и аз ще ги видя после на слънце. Как блестят, защото на мен ме блести в очите в момента, после като видя клипа. Много са яки. Обаче да, ето тази част. Ето тази част тук ми убива. А не, всъщност не е тук усещането. Грешка. Стъпала съм на подметката. Тук е усещането. Ето тук. Да, което означава, че този шеф трябва да се подпусне малко. Да, ето тук ми убива. Точно. Точно това се опасявах. И затова не исках никакви обувки. Като ги видях тия скоршите отзад и си мислех, че точно това може да е проблем. Ами да, ще трябва да се подпуснат малко, така че сега ще ходя с тях, за да могат да ги... Ей, това съм го пропуснала. Ти да видиш. Екстра кристалчета. Не знаех, че са такава форма. Не, не са. Защо тия са такава форма? Дали са ми кристалчета, които са квадратни и са в синьо.
Тъмно синьо. Нямам идея. Добре, айде отивам да се добъди сам. Добре, доста. Доста поизсветлявам. Бакенбарда трябва да избърсна само. И ще станат нещата. Има един виолетов шампуан. Освен тия на L'Oreal двата, които все още не са свършили за мое очудване в едни малечки опаковки. Ето този е, ето такъв цвят, синьо лилав. Ще го пробваме него за матиране на коса. Видях в интернет някаква маска беше качила лосион за коса, т.е. спрей за коса, направен от розмарин. И си сварих и аз розмарин и го оставих да се понакисне. Той стана кафяв и не знам дали, в смисъл течността стана кафява и не знам дали няма да ми отцвети косата, което не е желателно, защото искам руса. Добре. Любимата тениска за бъдисване. След като изпера с гъми, е славам тук в шкафа, не я прибирам при дрехите. И така, хем да ми е удобна. Между другото, обувките, така съм си изпънала чорапите. Обувките много добре. Почна да ми се напасва крака по тях. Опс, показвам ли правилно? Как пищат? Почвам. И пръхосмукачката отивам да спася. Айде, чао! Трябва да казвам за пръхосмукачката и си изгубих мисълта. Обувките почнаха да стават по-удобни. Потъпка ги така лекичко. Лекичко ще станат нещата да се поучупат. Но след няколко дни съвсем ще станат нещата. Добре, доволно. Айде, чао! Здравейте! Да, същото момиче съм от преди 2 часа. И както един мой близък приятел беше казал, Саше, разликата между теб и повечето момичета е 2 часа. И аз бих допълнила на тях 2 часа на операционната маса, на мен 2 часа в банята. Вижте какво се случва след като си бладисам косата, сложа си някакво кремче на кожата и сложа един лек глянц. Дори нямам спирала. Само е така, леко съм си почертала очичките. И колко съм хубава. Сега е да отслабна. Ще отслабна с тая работа. Тичаме напред-назад. Така че, да, малко ми трябва. Имам много потенциал в мен. Нещата са добре. Тази чист е кухнята. Часът е... О, 6. Кога стана 6? Обаче започна да държи слънцето навън. До по-късничко, което означава, че лятото идва. Много ми хареса как ми се получи цвета. Сложих много неща, които не бях слагала преди. Например, какво направих? В началото си намазах косата с кокосово масло, кожата. Само тук без краищата, защото не ми стигна и без това. Пък и не съм си бладисла краищата. Смесих в боята смесих различни масла. Едното беше на Marocan Oil, другото е на Michael за брадата едно олио. На Blonde Me кератин. Така две помпички. И май това е. Какво друго слоях ли нещо друго? Ми не, това е. Разбърка ги нещата. Подръчката на Blonde Me с окислителя. Изчаках 3-4 минутки, няколко минутки така да започне да действа химията и тогава си я нанесох на косата и ето ме. Супер! Аз сложих една шапка също така и си поседях така доста време, докато направи цвят. Обръснах бакенбарда и си попускам пак, ама не сега. И така. Просто много мъхчета имаха и тук по лицето, бях тръгнала надолу и ги махнах. И така, целки, котина съм, нали? Знам. Айде, чао!